Здравейте, казвам се Виктор и съм образователен директор на Софтуерния университет. Безплатният курс Programming Basics ви дава възможност да участвате в новата програма по софтуерно инженерство, в която преподава екип от най-добрите специалисти в България. През последните 6 месеца инвестирахме близо 2000 часа в разработването на обновено съдържание, което да ви предостави образователна програма на световно ниво. Направете своята първа стъпка в професията на бъдещето. Кандидатствайте сега!